трябва да ви кажа, не знам дали ще ми повярвате, но ролята на водещия в този момент е действително много трудна. Едва си издържам сълзите и в същото време трябва да бъда спокойна, да кажа няколко нормални думи, освен да измисля и да ви кажа, че днес наистина се надявам, ако има сълзи, те да бъдат единствено от щастие и радост. Сега вече е време да ви представя главната героиня на тази история, Виктория Георгиева, която докато дойде ще ви кажа идвай! Ще ви кажа какво правеше тя през цялото време, докато вървеше видеото. Беше си запушила ушите, за да не слуша собствената си изповед, защото отново очите й ще се насълзят. Днес искам да плачем само от радост и щастие, моля ти се. Добре, ще се постарая. Кажи ми как си. Притеснявам се главно, но добре, важното е, че твой приятел също е тук. Те през цялото време стояха с ето така глави, бяха прегърнати, така че имаш много силна подкрепа и хора, които те обичат. Целият екип също много те обича. Сядай, настанявай се и ще ни разказваш сега повече. Да. Нали? Надявам се този път да не плача, но... Ти вече заплака, но въпросът наистина да е от щастие. Да, няма за какво да се притесняваш, тъй като твоята история завършва с един много хубав и щастлив край. Да, така е. Кажи ни как се чувстваш? Ами, много добре. Все едно, никога не са ми боляли краката, все едно не съм оперирана. Всичко е съвсем нормално. Абсолютно нормално. Трудно ли ти беше, когато те връщаха към всички тези мъчителни спомени? Защото това те разстройва, това, което ти се преживяла. Че не си била момичето, което... Ами, да ви кажа, трудно ми беше наистина, когато го разказвах, защото все едно наново си го преживяваш. Всичко, което ти се е случило през тия 10 години или 12, но в момента... Но накрая ставаш от стола и ходиш спокойно. Сега в момента тя, освен че ходи спокойно. Не от стола, а направо от болничното легло ставаш и си тръгваш без проблема. Да, мисълта ми беше такава, че освен, че Виктория ходи спокойно, тя вкъщи има обувки с ето такъв ток, както ми обясни. Да, с такъв ток ходя си нормално, всичко си върша сама. Даже след първата операция, 2 месеца след това беше Нова година и аз бях домакиня, всичко готвих, чистих, бях във вихара си. И то само след първата операция. Това на мен, което ми беше парадоксално в историята, интересно, може би и още малко повече ме натъжи, е, че сега Виктория работи в магазин за обувки и прекарва там по 10 часа, ти казваше, нали? Ами не, то не са 10 часа, 8 са, но след това продължавам вкъщи, да си чистя, да си готвя, да си шетам, тъй като си живеем самички. Това мен ме чака все пак. И така, горе-долу съм на крак постоянно. Вики, и аз нямам никакви болки, освен мускулна треска. Това е добре. Да. Аз искам да ти кажа, че освен, че нашият целият екип стана съпричастен към твоята история, също така и нашите зрители станаха съпричастни. Затова аз искам да ти прочета нещо от нашият Фейсбук. Така, госпожа Борислава Николова ни е писала: здравейте, искам да ви поздравя за прекрасното предаване и най-вече за рубриката ви Пациент номер 1. Гледах с голям интерес епизодите от изповедта на Вики и от тук нататък и желая да бъде много силна и уверена в себе си, живота й да премине с лекота и да бъде все така обичана от близките. Има и още един зрител ни е писал на страницата ни, госпожа Милушева, която ни пише: по повод историята на Вики, искам да ви кажа, че наистина много ме трогна това младо момиче. Възхищава ми се на коража, който е имала през всичките тези години. Дано занапред в живота и да преобладават само хубавите моменти. Искам да поздравя и доцент Кастелов за невероятния професионализъм, вълнувам се и аз, и човещината, която има към своите пациенти. И за деня на медицинския работник му пожелавам още повече професионални успехи. Хвала на такъв доктор. Сега... Много хубави думи към нашия колега. И сега е време да посрещнем основната причина за щастливия край на тази история. Доцент Румен Кастелов. Ето, той вече влиза в студиото. Да. Заповядайте при нас. Сега отново очи в очи с Вики.
Много сълзи причинихте, ама от щастие. Вие поставихме възможно най-далече заради емоциите, които изпитвате, когато говорите за тази история. Преди предаването споделих, че за пръв път гледам тези кадри и така и на мен ми въздействаха и аз като Вики гледам да се абстрахирам от тях, докато вървят, за да мога да седна тук спокойно. Дано сте успял. Поговорим все пак за ставните заболявания в по-широк аспект. Има ли предразположение към тях? Да започнем с наследствеността, с генетично предразположение. Да, предразположение има. Ако говорим за конкретния случай за нашата пациентка, това са някои заболявания, които предизвикват възпаление на ставите, а възпалението унищожава ставния хрущял. Друга причина са вродените промени в опорно-двигателния апарат, в скелета. По-плитките стави, така популярни сред хората, или дисплазията, предизвикват по-бързо износване на хрущяла и съответно се стига до артроза. Друга причина може да бъде прекарана травма, счупване. Трета причина може да бъде употребяване на медикаменти, които водят до ослабване на костите.